Мой гост е Виктор Бакуревич, който е собственик на веригата магазини Берьозка. Обикновено в денят много говорим за войната. Вие чухте коментара на Дани Иванов, но по-интересното е какво става в руското общество, защото аз цитирах тези данни, които са официални и които излязоха днес, че два пъти е нараснало насилието, домашното насилие в обществото. Това ли, а Путин говори за нов елит, който трябва да създаде в държавата? Всичко това е явно за последните две години. Това е явно последицата от войната. Абсолютно. Какво да очакваме друга? Значи, дори сега почти никой още не се завърна от война. Те не ги пускат. Значи, те не обявяват нова мобилизация и заради това изнудени са да ползват тези ресурси, които сега има. Някакви хора успяват там да демобилизоват, значи, или получават някакви отпуски и така нататък, връщат се. Ми, представите си хора, които няколко месеца убиваха други хора, значи абсолютно безнаказана, и власт ги обявяват като нов елит. Значи, те какво да правят? Значи, насилие, домашно насилие, какво? Статистика на домашно насилие в Русия, това е много, много условно нещо. Значи, там няма такава статистика. Тези статистики, които сега обявяват, те, не знам, поне в 10 пъти по-малки, отколкото реалност. И това е абсолютно естествен процес от всяка война. Значи, Русия преживява дори и по моето, значи, живеене в Русия, преживява такива вълни на насилие няколко пъти. След Афганистан, след Чечня, значи, връщат хора, които могат да се обръщат с оръжие, значи, които не е малка в повечето случаи с счупена психика, и които чувстват се абсолютно са безнаказани. Те сега връщат се, значи, мислят, че могат да правят каквото искат. И абсолютно естествен процес от всяка война, не само в Русия. То е и щатите преживяха, значи, след Виетнам, след Корея, такива явления. И последствия на война. Какво става в обществото? Защото тази информация, че творчеството на Гогол можело да бъде по някакъв начин санкционирано, ограничено, защото там може би имало реклама за наркотици, или Шукшин беше другия писател. И явно толкова се затягат гайките, че невероятни неща стават. Ти да забраниш Гогол или да го цензурираш, и то заради... Ситуация в Русия сега, значи, те абсолютно отпуснаха всичко, и се появиха много хора, които се възползват от това нещо. Значи, които почват да нагнетяват ситуация, да измислят ради своите дребни или по-големи политически амбиции, някакви измислици срещу култура, срещу история, срещу не знам какво там пропаганда пак работи. Значи, и те се опитват това да продават на хора, на население. Значи, аз виждам малко едно такова голяма обществена криза. Защото хора са разтеряни, са не... Разстроени. Разстроени, да. Не, хора сега, за съжаление, не знаят къде се намират. И, значи, и уж много от тях, директно да кажем, за Путин, поддържат го, обаче аз мисля, че сега партия на война вече по-малка и по-малка. Но това не означава, за съжаление, че войната скоро свършва. Партията на войната, имате предвид хората, които поддържат, в Русия, да, поддържат Путин. Да. Беше много интересно съобщението, че Путин е издигнал на висок държавен пост бившия си бодигард, и дори някои питат дали пък това не е, дали той не готви приемник. Това чисто спекулации ли са?
Аз не мисля, че той готов е приемник той. Аз мисля, че той иска да живее още поне 20-25 години. Още все още рано за приемник. Какво става с опозицията? Не, няма я. Защото нали, двата така, най-силни гласа, които са с леко различно мнение за това какво трябва да бъде правено в Русия, са от една страна Гари Каспаров и от друга страна бившия шеф на ЮКОС Ходорковски. Единият казва дори дайте да правим въстание, другия казва не, по мирен път. Аз не мисля, че тези хора при цялото уважение към тях, те могат да бъдат наречени като опозиция. Опозиция е хора, които могат да влияят на нещо вътре Русия, вътре някаква държава. Те не влияят абсолютно на нищо, те могат да изразяват само своето мнение. Аз мисля, че тези дискусии, моето субективно мнение, малко са празни. Значи, те нищо не могат да направят, нищо, нямат никакви инструменти, нямат никаква възможност, значи, по някакъв начин да влияят на тези процеси, които сега ни наблюдаваме в Русия. Затова цялата дискусия за опозиция, аз не виждам голям смисъл. Какви са процесите, които сега протичат? Процеси в Русия, значи основна, сега можем да говорим за икономика. И аз за това, слушайки моята ние колеги, вашите гости, значи, когато обсъждах и сега, например, да разрешат ли да използват западно оръжие директно по целите ни в Русия, аз ги слушам и мисля, че това не е най-важно сега. Ако искаме да свършва война, наистина. Защото всеки разумен човек сега, той не трябва да се замислим как да я продължим и как, значи, и на колко повече щети да направим за Русия или за Украина. Значи, според мен тези икономически санкции, които бяха обявени от западен цивилизован свят, наистина не са съществуват и въобще ни по какъв начин не пипат Путин и неговите възможности. Значи, той като получава 1 милиард на ден от продажба на всичко, петрол, газ, зърно, гори, зърно, злато, диаманти, всичко, уран, и продължава да получава 1 милиард ежедневно. Значи, докато това има, вълната ще продължи. Окей, ще удари Украина под някакви цели в Русия. Какво стане? Свършва ли война? Не. Няма да свърши. Значи, и аз така... Окей, добре, хубаво. Украината, според мен, трябва да решава как да използва то оръжие, каквото има. Те не трябва да получават някакво разрешение. Не е нормално. Защото това, както някои казват, все едно боксер, единия да има ръката зад гърба да, си. Да. Но икономически санкции, които свят може наистина да направи, ако поиска, те... Тоест, какво? Това е лицемерието на Запада, ли? Да. За съжаление, да. Аз не виждам тяхната реална желание да свършва война. И всичко е просто. Просто блокираш покупка на то, каквото продава сега в момента Путин. Аз не искам да употребява дума Русия. Значи Путин да продава и получава тези пари, за да подкрепва, за да може плаща там 10 000 евро при подписване на контракта в армия. Значи на бедно население, което става все още по-бедна всеки ден. И това е. И ако той остана без материална подкрепа, война свършва много бързо. Много интересно, че тук защитниците на Путин
нищо не казват за този край на войната. Те казват, не, само да не пращаме оръжие на Украина или да не го използваме, но никой не казва... Украина може да се справи сама, ако Русия няма да бъде подкрепена от тези пари, които имат, съжаление, големи пари. Исках да говорим и малко за магазините Березка, но с една толкова далечна и екологична цел, но разбрах, че вие имате проблем с българското гражданство, тъй като генерал Атанас Атанасов преди 2 дни беше тук и говореше точно за този скандал с ДАНС, който е дал разрешение да бъдат, да получат българско гражданство руснаци, които де-факто са били руски шпиони. Вие имате проблем. Защо? Нямам проблем, аз просто доста дълго чакам. аз заживея тук за 16 години. Колко, 16 години в България живее, да. И колко души работят в Березка? Горе-долу 600 души. 600 души. Да, да. И въпреки това отказахте се от руското... Аз отказах от руска гражданство, защото това е изискване на български закон. Аз претендирам да получа българско гражданство по натурализация и по български закон аз трябваше да откажа от руска гражданство и аз това направих, защото иначе няма да получа българско гражданство. Аз живея тук вече 16 години, 3 деца, моите са тук, са родени са тук, свършаха тук училище. Добре, какво и до къде стигна? До президентство? Сега ще пети месец чакам указ на президента. Пети месец, да. И, съжаление, аз съм без паспорта сега. Значи, не мога да ходя до нотариус, не мога да откривам сметка в банка, не мога да зарегистрирам някаква фирма, не мога да излизам от България, значи, защото нямам нито един паспорт, защото отказа от руски паспорт и все още нямам български паспорт. Минах всички проверки в Министерство на правосудие, дори дадах медицински анализ. Значи, но това е... Аз не мисля, че има някакъв политически подтекст. Той е въпрос на бюрократична. Значи, той е просто... Според мен е... моето мнение, той е... Не само за мен става дума. Колко души чакат? Много. Аз мисля, 1000 души чакат. 1000 души не са много. 1000. Той България не дава много гражданства. Значи. Хиляди, да. Значи, той въпрос според мен е, че аз така господин Петков много... Кирил Петков. Кирил Петков. Той произнася, например, думи достатъчно често демокрация. Демокрация, според мен, моето мнение, това е отговорност на държава пред граждани и пред общество. Това е, ако ние говорим, например, че ние... какво е това е демокрация? Това е свобода. Обратна страна на медал или на монета, така да речем, на свобода, винаги е отговорност. И тя трябва да бъде двустранна. Ако аз като гражданин, като член на общество, имам някакви задължения, някакви срокове, кога да плащам данъци, кога, значи, какво да правя, какво да ни правя. Ако какво да направя, какво ще стане. Ясно. Това също трябва да бъде и за държавата. Кога стигнем към това нещо, тогава можем да кажем, че ние живеем в демократична държава. Какво ви отговарят от президентството? Чакам. Колко хубаво. Илияна Йотова, бивша колежка, мога да кажа, от БНТ, преди много години, преди да стане вице-президентка, би могла да направи, да влезе в старата си роля и да направи един човешки репортаж, както се казва, как един човек, който дава хляб на 600 души в България, не може да получи българско гражданство. Не само аз, за съжаление, сега. Наистина, доста хора. Аз бях много изненадан, когато ми казахте преди малко. Само да кажа защо. Защото ви попитах този тен от Кипър ли е, където също имате магазини Берез, и вие казвате, не, аз не мога да изляза от България, защото нямам паспорт. Така, вице-президентката Йотова, надявам се, или нейните помощници са гледали това изказване на Виктор Бакуревич. Оптимист ли сте последно за това, което предстои на Русия и с войната? За Русия не съм оптимист. За съжаление, не виждам сега
Преди една година бях доста повече оптимист, сега не. Предстои много сложни времена за Русия. Независимо от това как и кога ще свърша война.